Здравейте, приятели! Днес ще гледам на койни. Не на карти, на койни. Не ми вярвате ли? Сега ще ви покажа. Тук усещам агресия. Разбирате ли, защото е щупен? Тук усещам някой с много лош вкус. Fortnite. Аз не познавам, не искам и да се познавам с такива. Това е койна на графити шопа на The Graphs. Само легенди имат този койн. Ако искате да гледам и на вас на койни, последвайте The Graphs и коментирайте кой ви е любимия койн. Здравейте, приятели! Днес ще гледам на койни. Не на карти, на койни. Не ми вярвате ли? Сега ще ви покажа. Тук усещам агресия. Разбирате ли, защото е щупен? Тук усещам някой с много лош вкус. Fortnite. Аз не познавам, не искам и да се познавам с такива. Това е койна на графити шопа на The Graphs. Само легенди имат този койн. Ако искате да гледам и на вас на койни, последвайте The Graphs и коментирайте кой ви е любимия койн.